Духът на Господ живее в мен сега. Там, където умът ми е обновен. Духът на Господ живее в мен сега. Там, където умът ми е обновен. Сърце пречистено, живот нов. Господ е в мене, вечен дар и зов. Светия Дух обитава ума ми свеще, със силата си ме води всеки ден. Обновено, храм на небесна светлина. Христос е първосвещеник, спасението е вечен дар. Не в стени от камък, не в човешка служба там, а в живо общение с Духа на Господ, в мен е Неговия жив храм. Душата ми жадуваше мир и покой, но Той дойде и донесе ми покой. Съединение в Духа, вечна връзка свята, Божието присъствие, радост непозната. Обновено, храм на небесна светлина. Христос е първосвещеник, спасението е вечен дар. Не в стени от камък, не в човешка служба там, а в живо общение с Духа на Господ, в мен е Неговия жив храм. Не неделята, не ритуал, а всеки миг с Него е вечен идеал. Вътре в Духа ми Той царува днес и в сърцето ми любов безкрайна тече. Обновено, храм на небесна светлина. Христос е първосвещеник, спасението е вечен дар. не в стени от камък, не в човешка служба там, а в живо общение с Духа на Господ, в мен е Неговия жив храм. Светия Дух живее в мен сега. Там, където умът ми Той обнови. Светия Дух на Господ живее в мен сега. Там, където ума ми въздигна към небеса.